днес е изключително цветен. И да, другото днес е супер жега и за април месец, началото на април месец, това е доста необичайно време, но по-добре да е топло, отколкото да е студено, нали така? Да. Аз се разроших, вместо да се правя всъщност. Днешното видео ще е дълго очакваното What's on my phone видео. Доста от вас искаха от доста време да го направя. И да, реших, че е много добра идея точно сега да направя точно такова видео с моят телефон. И да, надявам се видеото да ви хареса. Принципно много обичам да гледам такъв тип видео, се надявам и на вас да ви хареса. Доста от вас искаха да видят такова видео от мен и затова го правя сега за вас. И да, ще се видим направо на края на видеото. Приятно гледане. Да преминем сега към специалния ми гост, ето тук, защото днешното видео ще бъде свързано с него. И да. И така, започваме с това, че телефонът ми е Samsung Galaxy A3. Както виждате е бял на цвят. Сигурна съм, че все някой от вас ще се интересува от модела на моят телефон и точно заради това го казвам. Кейсът му е ето такъв с тези много сладки бухалчета. Специално аз много исках кълъв, който е с такива бухалчета. Затова наистина много се зарадвах, когато получих, т.е. когато купих точно този кълъв. Тъй като много обичам шарени неща и този кълъв чудесно пасва с моите желания и моите искания. И да, много е сладък според мен и на мен много ми харесва. Това е заключеният екран на моят телефон. Надгоре пише часът, датата, както и градусите в София. След това отдолу имаме шаблона за отключване на телефона, както и бутони за бързо набиране и камера, за да може без да отключвате вашия телефон да набирате някой човек от бутона за бързо набиране, както и да снимате и да правите снимки от бутона с камерката. Тапетът на заключеният екран е от Хари Потър. Предполагам, който от вас е гледал Хари Потър знае. Пише Don't touch my phone, мъгъл. Предполагам, феновете на Хари Потър ще разберат защо толкова много ми харесва специално този тапет за заключения екран. Съжалявам, че постоянно ми се изгаси телефона, но няма как. Продължаваме с началната страница на моят телефон. Най-отгоре пише отново времето, както и часа и датата. Когато цъкнете, ви излиза прогнозата за 10, т.е. за 5 дни, 6 дни за София, специално за София. Като в зависимост от това къде се намирате, може да си персонализирате времето да ви показва за различните градове. Имаме търсачка за Google, след това имаме имейл, камера, Google Play, магазин, откъдето си теглим приложенията, както и камера. А пък най-отдолу имаме телефон, контакти, съобщения, музика и приложения. Разбира се, имаме падащо меню, което представлява ето това нещо. Тук общо са ви почти всички настройки за телефона, яркостта, разбира се, за вашият екран и общо взето всички тези неща, които всяко падащо меню има. Общо взето тапетът на телефона ми представлява ето това нещо с това дърво и тези сладки къщи върху дървото. Набирам го за много сладък и специално на мен много ми харесва, тъй като е много нежен, много момичешки и специално на мен много ми допада за моят телефон. Втората страница от моят телефон, най-отгоре имаме един елемент на SoundCloud. SoundCloud е приложение, което е подобно на Spotify, от което си пускате музика, само че е напълно безплатно, но ви трябва Wi-Fi, за да си пускате музика от това приложение. Това са папките в моя телефон. Имаме една папка, която се казва Apps, в която имам SoundCloud, приложението, за което ви говорих току-що. Имаме приложение за тапети, от което си взимам абсолютно всички тапети за телефона ми. Всъщност тапета с дървото ми е от това приложение. След това, ето това тук, имаме едно приложение, чрез което ви брои стъпките. Имаме капачката на Queens. След това имаме Shazam, което е приложение, чрез което, ако не знаете името на някоя песен, чрез това приложение, то ви разпознава песента и така по-лесно намирате песента, която ви трябва. Имаме Polyvore, което е чудесно приложение за тези от вас, които си падат по модата. Чрез него можете да правите най-различни колажи на дрехи и всъщност да виждате колажите на други хора по целия свят.
и по този начин получавате много хубави идеи за колажи, т.е. за тоалети, които можете да правите от дома. След това имаме, ето тук, имаме Dubsmash Icon Changer, което е приложение, чрез което си променяте вида на иконките на вашия телефон, както и приложение, чрез което си записвам екрана на телефона, ако ми потребва за нещо. Имаме папка, която се казва Photos, в която имаме това приложение, чрез което променяте ефектите на самата снимка. Сега ще покажа как работи то. Можете да снимате в такъв много интересни начини. Ето по този начин можете да снимате, да правите най-различни снимки. Ето по този начин. А като цяло има много различни ефекти, които да добавите на вашите снимки. И останалите приложения, които виждате в тази папка, са стандартни приложения, които предполагам повечето от вас знаят. Обикновени приложения за обработка на снимки. Имаме папка, която се казва School, ето тук, в която имаме ето този калкулатор, който е много удобен за тези от вас, които не знаят как да сметнат дроби, например. Пишете си, например, 2 плюс 3 и то ви смята колко е. Можете да смятате най-различни дроби, десетични, обикновени дроби, каквото искате с това приложение. Много е удобно и е много лесно за тези от вас, които имат затруднения с математиката. Имаме обикновен калкулатор, имаме календара, в който си записвам важни тестове, изпитвания, кога съм и на коя дата. Имаме преводач, който има страшно много езици. Нека да зареди. Имаме наистина страшно много езици в този преводач. Пишете си изречение или дума на даден език и приложението автоматично ви превежда думата на всички възможни езици, които имате тук. Имаме Quizlet, което е приложение, чрез което си правите флаш-карти. Ако не ви се занимава да си ги правите на ръка, си ги правите от това приложение. И имаме Duolingo, което е приложение за научаване на чужди езици. Имаме папка Clean Master, в която има приложение за почистване на вашия телефон. Имаме папка, която се казва Социални мрежи. Предполагам, че някой от вас има такава папка. В нея имам Hangouts, Google+, Snapchat, ето тук най-отгоре. Имаме WeHearted, Pinterest, Ask.fm, Viber, YouTube, Instagram и Messenger. Линкове към моите социални мрежи ще има долу в описанието, ако желаете да ги проверите или ме последвате във всички тези социални мрежи. И да, имаме папка, която се казва Google, в която имаме Gmail, Google+, Play музика, Play павилион, Play игри, диск, Google, гласово търсене, Earth и Google Maps. Тази папка си беше направена от самия телефон с различни приложения на Google, които аз специално много не използвам, но все пак тази папка си ми седи. И последната папка е моята любима, казва се Games. В нея имам Fun Run 2, което е много забавна игра, в която се състезавате с други играчи по целия свят. И само единствено ви трябва интернет за тази игра, иначе е много забавна и е много хубава. Имаме Candy Crush Saga, много интересна игра, която ви зарибява наистина доста. Имаме Don't Touch the Spikes приложение, ето това приложение, чрез което си променяте гласа. Записвате някакъв глас, нека запишем нещо. Добре, записахме глас и сега можете да си променяте вашият глас. Нека видим. Или по този начин. Може да го направите отзад напред. Нервирано. Здравейте хора, нещо видео ще разтема What's on my phone. Здравейте хора, нещо видео ще разтема What's on my phone. Много забавно приложение, наистина, чрез него си промените гласа по всякакъв интересен начин. Имаме Color Switch и Pick Words, което е много интересна игра, чрез която си упражнявате вашият речник, научавате нови думи
И общо това беше на моят телефон. Това беше днешното видео. Ако ви харесало, не забравяйте да дадете thumbs up, да се абонирате за канала ми за още подобни видеа. Всъщност, абонирайте се само и само, ако видеото ви е харесало. Ако видеото не ви е харесало, не е нужно да се абонирате, макар че радвам се за всеки един от вас, който се е абонирал за канала ми. Затова можете да го направите, като кликнете на бутончето subscribe по-долу. Ще ме направите много щастлива. И да, също така долу в описанието, както всеки клип, ще бъдат изписани моите социални мрежи, за да видите къде можете да ме намерите. Имам Snapchat, AskFM, Instagram, Facebook, YouTube канал. Имам още един YouTube канал, който не споделям много често, но все пак ще го оставя по-долу в описанието, ако искате да го видите. И да, ще се видим скоро в следващото ми видео. До скоро, приятели!